Ж. Здравейте, как сте? Влезте. Искате ли кафе? Здравей, не съм много добре, скъса ми се презерватив и ме е страх да не съм забременяла. Ж. Бременността не е единствения риск. Има риск също за заразяване с СПИН. Не знаех. Ж. Когато ти се случи такъв проблем, може да направи следното. Първо, да се изпикаеш, без да измиваш вагината си отвътре, защото така риск от инфекция е по-голям и може да се нараниш. Също така има два вида хапчета. Първото, което предпазва от бременност, но също така има хапче, което те предпазва от заразяване с СПИН, което се казва ТПУ. Кога се вземат? Ж. Най-добре е да се вземат в първите часове след инцидента, възможно най-бързо и не по-късно от 48 часа, за да бъдат ефикасни. Къде да ги намеря? Ж. Може да отидеш сама в спешното отделение в болницата. Лечението и хапчетата са безплатни, дори да няма здравни осигуровки, а също така можем да те придружим веднага, ако си съгласна.